Петър плет, плете, през три пръта, преплита, плети, Петър плети. А, успяхме от първия път! Браво, бе! Даже не сме го монтирали, това е първия ни опит заедно. Много добре. Много добре. Браво на нас. И да ги преизвикам с една, дали мога да я кажат, може ли? Карикатурата на карикатуриста не окарикатурява карикатуриста, а окарикатурява карикатурата, която карикатуриста иска да окарикатури. Те дори не могат да го напишат сигурно, ама нищо. Благодарим за това предизвикателство. Ако искате да изпълняваме и вашите, напишете ни ги долу в коментарите и се абонирайте, като ударите чана. Аз съм Християна. Аз съм Ивайло, това са Бухалите, ние сме IDBG. И добре дошли в едно много комбинирано предизвикателство, нещо като шотовете на късмета и истината или повръщаш, обединено в едно. И пробваме странни комбинации от храни. Да, общо взето с Бирштайн, така нареченото. Общо взето пак се го измислихме сами горе-долу. Имаме, както виждате, много хубав кадър. Дай един отгоре да направим да го видят. Еми тук на другата камера се има отгоре. Имаме всякакви най-различни храни, сосове и различни неща, които ще ядем заедно. Как точно ще стане това? В тази шапка имаме 8 храни, ето тези 8 храни. Всеки един от нас си тегли, пада му се нещото, което му се пада, след което върти, ето това добре познато нещо, и с който сос му се падне, с него трябва да го комбинира. Ако не иска да го комбинира и каже, тази комбинация на мен ми е гадна, например грозде и сос барбекю, другият му чете един въпрос, който е истина или лъжа. Ако познаем дали е истина или лъжа, този, който не е чел въпрос, т.е. опонента, яде гадната комбинация. Аз това не го знаех, че другия го яде. Честито. Ще видим как точно ще протече този чалендж. Явно не сме го доизмислили, но останете с нас, защото със сигурност на някой ще му е много гадно. Затова оставете един лайк, за така да ни надъхате, да ни дадете кураж. И не забравяйте, че новата ни книга Професия Креатор, линкът към нея е долу в описанието, както и към другите две книги. И освен това имаме много вече намален, подреден и готин магазин. Имаме пъзели! Имаме пъзели! Между другото, много ярки. Нови пъзели. Много и трудни. И трудни, много са трудни пъзелите, но този път този ще го наредим. Така е. Така че след като свърши видеото, бягайте в Sunday Habit да видите какво има. Аз ще ви напомня пак към края. Вижте колко яко съм ги подредила, постарала съм се. Между другото, аз съм ги хапна направо. Напишете ми в коментарите, че съм супер. Аз само искам да кажа. Хора, благодаря ви за предишния чалендж, за всичките лайкове и подкрепа. Върнах се на победния път. Време да затвърдя тази победа и днес отново да я бия. Ще видим за колко дълго. Сега ще видим. То тук как да ме биеш, то няма какво. Камък, ножица, хартия, раз, два, три. Има, ето, като за начало първа победа. Това и... не се брим. Еми, номер е дали ще е гадна комбинация. Ако е гадна комбинация, не искаш да я ядеш. Обич единствения шанс да не е гадна комбинация е да е шоколад, шоколад с шоколад или банан или... Глупости, солети с кетчуп, солети с барбекю, маслини, може да поспори, с майонеза. Да, маслини. Майко, ще повърна. За мен почти всички комбинации са доста гадни. Банан! Не знам дали виждате. Сега, ако ти се падне банан за шоколад, официално напускам предизвикателството и ти ще го направиш, честна дума. Ти ще го направиш сам. Просто ще изляза от кадър и ти ще правиш сам това предизвикателство. Айде ви ме. Айде. Стискате палци да е шоколад, ще имаме драма. Какво е това? Совчето от люто. Вижте как се виждат това. Не на тази камера ще се види семките, как се виждат това. Сос от люто чушки. Мисля да ме изпиташ истина или лъжа. Чакайте ви. Нали, в крайна сметка ние ги правим тия предизвикателства, не само за да забавляваме вас, надяваме се да ви забавляваме, а и за да се тестваме сами себе си, да пробваме неща, които иначе никога няма да пробваме, защото ние сме едни възрастни, които отказват да пораснат. Поне аз. Така че, мечка страх, мен не страх. А само можеш ли да кажеш на хората какво има в този сос? Иу, това е сос от чушки и халапени. Си речи има олио, оцет. Еми, да, не знам, той е такъв купен. И люд. Оцет със сигурност мисля, че има. И халапеньото, което е стояло киснато вътре много дълго време. Това ще е епично. Най-вероятно ще е доста люто, внимавай. Люто е, да. Ще живееш ли? Еми, хубавото е, че е с банан. А, това, това поносимо е. Смисъл, не е най-приятното нещо на света, но е поносимо. Мисля, че е твой ред да си теглиш от шапката. Мандаринка. Заповядайте, мадам. Супер. Много обичам мандаринки, но да видим с какво. Абе, стига си яла. Е, да си пробвам. Е, не, не може. Кой каза? Аз. Ау, чесън. Да видиш банан с люто. Мога да отговарям на въпрос? Можеш. Ама, аре, това ще го изявам, защото аз обичам чесън, така че.
Има неща, които после ще искам да скипна повече. Със сигурност, така че да. Само едно парченце ли? То мандарината не е проблема. Какво значи едно парченце? Ти обичаш чесън, обичаш мандарини. What could go wrong? Еми, комбинацията не е най-приятната на света. Не си мислете, че това е вредно за бебенцето. В крайна сметка в чесъна няма нищо вредно. Той е много полезен и мандарините са полезни. Просто комбинацията ще е гадна за майка ѝ. Честно да ви кажа, толкова много обичам чесън, че на мен ми е много вкусно. Хубаво ли? Може ли ми намазиш аз да пробвам? Не. Моля те. Е, не. Това се падна на мен, сори. Добре, ако ми се падне грозди шоколад, няма ти дам. И вафла. Аз за още малко ще се направя. Стига да дам и аз да пробвам. Това е много добра комбинация, мен ми харесва. Искам и аз да пробвам, айде, моля ти се, де. Не мога повярвам, че се моля за мандарини с чесън. Мале, айде. Идва в момента, като гледа това, според мен повръща. Много е вкусно. Аз вече така ще ги ям мандарините. Нали? Стига, бе. Адски приятно е, хора, честно ви казвам. Седно ядеш някакъв мега сочен чесън. Добре, продължаваме нататък, докато ти си го дохапваш. Добре, се получи това, харесва ми. Моя ред е да тегля. И маслини! Маслини. Добре. Маслини зелени. Ох, тези маслини са ми любимите, хора, ям по цял буркан направо. Аз обичам черни. Повече. Да. Вие кои обичате? Зелени маслини или черни маслини? Я пишете долу в коментарите. Маслини, знаеш какво ще вървят? Какво си пожелавам аз? Маслините ли? С майонеза. И с кетчуп. С едно сандвич си правиш. Ами... По-скоро към по-скоро това е това какво е? Барбекю сос. Маслини с сос барбекю? Да, ще го пробвам. Добре. Това барбекю ли е, верно? Барбекю е, да. Да, барбекю. Да, не е барбекю. Гадно ли е? Не. Мандарината и чесън е по-вкусно. Мандарината и чесън е много вкусно. Това ми изглежда доста гадно и мирише гадно. О, не е хубаво. Изобщо не е хубаво. Искам само маслина. Може ли за мен? Не си. Това е жалко от устата да ти вземат. Всъщност за сега май аз печеля. Еми, моите комбинации са по-яки. Солетки. Пожелавам ти горчица обаче. Е, пожелаваш ми горчица, то да не става с пожелаване. Пожелавам си мале шоколад. Моля те, солет и шоколад е много добра комбинация. Моля те, шоколад, че пътни ми се. Няма нищо, въртим пак. Еми кълъче. Е, преди малко аз бях така и ти каза, по-скоро... По-скоро към горчица. Шоколада! Работата лъшкиньо. Горчица беше, според мен. Обич, не беше горчица, беше кетчуп. Със сигурност на кълъча. Ще го върна на монтажа. Добре, Леса, за да има мир и разбирателство, върти трети последен път, каквото се падне, падне. Хубаво. Ти си виновен. Съдба! Стегля въпрос. Истина или лъжа? Невъзможно е да хълцаш докато спиш. Лъжа. Естествено, че е лъжа. Всеки, който малко е прекалявал така вечер с напитките, знае, че понякога път се случва да хълцаш докато спиш. Добре, значи няма нужда да го ядеш и мисля да го изям. Добре. Солети с горчица. То на тебе ще ти хареса. Обожавам горчица. Обожавам. Просто е хрян. Просто... Абе, може ли да съм много грозен с жубера? Между другото, миналия път нали трябваше да имам наказание. Избрахме си го, така че останете до края, защото в аутрото ще се изпълни наказанието. Лук! О, yes. What? Не обичаш лук? Ами не исках да ми се пада лук така да го гриза. С най-голямо удоволствие. О, лук с шоколад, сега ще е много яко. Това ще е фрапантното, ще е лук с шоколад или лук с оцет, ще ме съсипе. Но лук с майонеза от друга страна, мисля, че не е чак толкова зле, нали? Сега ще разберем. Между другото, тая майонеза не ви ли прилича малко на крем брюле? Изглежда много гадно. Доста. Гадно ли е? Знаете ли какво има вкус? На лук с майонеза. Не, да, но всъщност тия чипсовете, дето са с... Ониан и такова крем, какво беше? Ониан крем. Сметана и лук и сметана. Пробай го. Не искам. Много е вкусно. Не, не. В началото не ми хареса, много е вкусно, искам да си го изям. Все още имам шанс... О, останаха две шоколадови неща и едно грозде. Остана само сладко. Пожелавам ти да ти се падне Ферреро Роше с шоколад. О, да. Мале, това ще е велико. Грозде. Грозде не е лошо, с шоколад не е лошо, с оцет е лошо. Въпреки, че оцет се прави от грозде.
Е, тук сега вече наистина няма. С парно. Парното посочи към парно. Еми оцета. Еми оцета. Грозда с оцет. Mm-hmm. Желаете ли или искате да ви чета истина или лъжа? Ще пробвам с истина или лъжа. Да, това ще я ти кажа. Пак аз мога да не отговоря вярно. Еми да. Истина или лъжа? Компанията Nintendo е основана през 1889. Nintendo Switch. Да, Super Mario, например, Sonic и така нататък. Да. Не, чак Mario Sonic, не знам дали е на Nintendo. Super Mario със сигурност. Стара игра, ама чак пък 80-те. 1800. Да, бе, знам, затова казвам чак пък. Ами, казвам... Саша, истина. Казвам истина. Лъжа ли е? Истина е, тогава са правили карти за игра, е такива, между другото. Подобни. Ага. Абсолютна истина. Те не са правили игрите, ами естествено, да, защото тогава не е имало, да, компютърни игри по никакъв начин. Йей, но имало други игри. Сега съм принуден да ям грозда с оцет. А не може само мен да ме питаш истина или лъжа и така да си ги въртиме тия гроздата с оцет. Не, няма. Мен не меш бе. Той мен не меш бе. Просто не искам. Това дали накрая всички тия комбинации, някакво разстройство ще е фана? Не мисля, защото много малко хапваме. Ти обичаш киселко. Гадно ли? Това най-гадното ли беше до сега? Сега съм аз. Ей, остана хора, най-якото. Не мога да разберат и от вас, които е така профилактично пият оцет с лъжици или някой дори с малки чашки. Просто не го разбирам. Аз обичам да пия оцет. Ей така просто. Да, аз много обичам оцет. Отвратително. Това не е ли най-силната, най-изгаряща, най-натрапчива миризма на света? Еми, мемеки. Бомбонче! Ферреро Роше. Сега въпросът е... Кетчуп или шоколада? Ако нацелиш кетчупа, значи при мен остава вафла с шоколад. Но ако нацелиш шоколада, ще имам Ферреро Роше с шоколад. Да. Но ти шоколад. Обичка, ти знам късмета. Кетчуп! Е, пълен калъч. По принцип, изобщо не е калъч. Е, насам. Глупости. Не са глупости. Виж права линия, ако сложиш. Насам. Вижте го. Абе, ей, те не мога да видя хората. Добре, шоколад, хубаво. Не, аз пак ще говоря тя, но по принцип е към шоколада със сигурност. Добре, добре. Да, така е, не, малко не, по-към пак шоколада. Ще говоря. Началото беше към шоколада. Е, съгласен не съм. Съгласен. Добре, ще въртя, докато не се падне категорично. Глупости, да взимай си бомбона и закояща така... шоколад, бременна си. А аз тогава да заковали, аз направил с кетчупа. Или пък, защо аз да не си гледам едно истина или лъжа? И ако си го отговоря, ти да ядеш вафла с кетчуп. Че да се насладя на момента. Ферреро Роше с нутела. Doesn't get any better than that. Ясно е на мен, че ми остава това и това. Ще си стегля едно истина или лъжа. Но, очевидно, покрай всички чаленджи вече близо 4 години, толеранса ни към гадни вкусове и към подобни неща много се е вдигнал. Mm-hmm. Трябва, според мен, християнството може би не точно в момента, но пишете долу в коментарите какви неща да опитвам аз поне, които никога не съм опитвал, които ще са ми предизвикателни, които ще, така, ще са ми гадни и някакси ще си дигна левела още по-нагоре. Развинтете си въображението, кажете какво сте пробвали вие, което по някакъв начин ви е било трудно за ядене или гадно за ядене. Да го пробвам и аз. Тофлес? Да. Винаги. А те са с лице към теб. Mm-hmm. Италианската дума за сватба е същата като думата за куче. Истина или лъжа? Как беше куче? На италиански? Де да знам. Аз не знам италиански. Истина. Казваш истина. Айде хапай вафличка. Йей! Не ли? Не, разбира се. Куче и сватба. И какво са? Е. Размина ми се този път. Всъщност ти губиш. Защо аз да губя? Защото на мен ми се падна Ферреро Роше с нутела, човек. Ти губиш. Мен ми се падна грозда с оцет, брат. Ти губиш. Брат. Човек. Тъпичка. Кофреш. И кетчупа прецакахме и вафлата прецакахме. Хубавото е, че поне капачки от буркани има, бебе. Да видите. Изцяло. Много хубаво.
Много се блъскат вкусовете и такова... А, стига, бе! Неестествено. Мислиш ли? Аз помислих, че е супер як. Кой яде кетчуп с вафла? Любопитно, че в момента вафлата домати не усещам и такова, но е кисела вафла. И сега е време за наказанието на християна. Което ще е? Да напиша един цял лист от тетрадка и Ивайло е по-добър от мен. Доволен ли си? Доволен съм, най-сетне напиша нещо вярно. Да. Нашите тетрадки в Съндей Хибът, вижте колко са яки. Този дизайн аз го измислих с Нори заедно. Верно е. Абсолютно вярно. А между другото, тази супер яка шапка обич, кой измисли този дизайн? Ти. Как сте, Иничи? Пишете долу в коментарите как се чувствате, добре ли сте, как е живота. Християнчето вече преполови, затова да ви кажем, ето тук може да се абонирате. Ето тук може да гледате предишното ни видео. Тук може да си вземете новата ни книга, старите ни книги и всякакъв супер як мърч. Това е Християна. Това е Ивайло. Отзад се бухалите, ние сме Айде БГ! Дроп до пен.